Спящи терористични клетки съществуват в повече от 60 страни по света, включително в Русия и в страните от общността на независимите държави. Това съобщи на пресконференция Владимир Григориев, началник отдел на антитерористичния център на страните от ОНД. По някои експертни оценки, така наречените спящи клетки съществуват в повече от 60 страни по света. Русия и други държави от ОНД не са изключения, каза той. Според Владимир Григориев, спящите клетки се формират от хора, върнали се в родината си от страни, в които се водят бойни действия. Той отбеляза, че за страните от ОНД не е характерно централизираното и организирано пристигане на оцелели при боеве групировки, предаде БГНС. Григориев отбеляза, че екстремистите проникват по различни начини, включително и чрез бежански поток. Около 30% от участниците във военни конфликти се връщат в родината си и именно тези субекти формират нов тип терористична дейност, а именно нискобюджетен тероризъм, който е свързан не само с проникването на екстремистите в страната на заминаването, но и свербуването за терористичните структури на граждани, напуснали страните, в които се водят бойни действия. Голяма част от интернет ресурсите за привличане на участници към терористични организации се намират в Европа, заяви на конференцията председателят на научно-техническия съвет към антитерористичния център на ОНД Мариана Кочубей. Тези данни били получени след анализ на информационното поле. Поради това, когато говорим, че се намираме в информационна война, това не е само фраза. Срещу нас наистина се води информационна война, каза тя. Кочубей също така прогнозира увеличаване на ръста на терористични прояви сред младежта в близко време. Според нас, в близка перспектива е възможен ръст на терористичните прояви сред младежта, подчерта Кочубей.